Днес се пуснахме до Hobby Games да разберем дали тези два Paldean Fates бустер пака, които купихме от Емак за тези пари, са истински или за пореден път ни скамнаха. Професионалистите в Hobby Games отвориха пакета и... О, не! Вътре има два бустер пака на Obsidian Flames и изглеждат размазани. Това е мега фейк. И е Obsidian Flames това. Трудница. О, не, това е поредният скам. Измамиха ни за пореден път. Нека се пак отворим паковете и да видим какво се крие вътре. Това е някакво трикче на те. Да, очевидно трикчета, че едната е обърната, другата е обратно. Гледай. Не бе, те, като ги пипнеш... Не бе, те са ужасно качество. Ето да, V-Star Rainbow Rare. Ще сложат цени отгоре, чакай да видите случайно, ако бяха реални. Грамбо и всичките са винаги V-Max. Да, абсолютно, винаги Max Rare ти получаваш. Не, виж, тя е мръсна цялата и под всякаква критика. Имам чувство, че и картите са по-малки от нормални карти. И бидрил... Отваряме още една, разбира се, да видим какъв ни е шанс. С картата печали. Вместо енергия или TCG Live карта имаме NTV Machamp VMAX с най-бледия принтер и цветовете, които изглеждат под всякаква критика. Такова да ви мане. Още едно райчо, вижте, ако не сте виждали non-hollow версията. За колекцията. Това видео има за цел да знаете, че не всичко, което изглежда на добра цена, всъщност е истинско. Внимавайте какво купувате, за да не се окаже накрая, че картите са фалшиви. Нека купувам аз, за да не се наложи вие да патите след това. Има Pikachu V. Последната карта е холо. Това са мега фейк бустери, не знам. Даже са Obsidian Flames, не е. Очакваме да са Paldean Fate бустери. Почти, ето Obsidian. Все пак реших да не ви разочаровам само с някакви фейк карти, затова купихме един бустер пак от Hobby Games на Temporal Forces. Най-редките карти и тези, които искаме да ни се паднат от този бустер са Iron Crown EX и Raging Bolt EX. Да видим какво се пада. Това ни е късмета. Другия път по-добре. Благодаря, че гледахте. Не купувайте евтини карти онлайн.